Здравейте и добре дошли в Страх. Здрасти. Шоуто, което изправя косите по-добре от електричество или пък от всяка една песа. И от лака за коса. За първи път 6 жени ще се борят за наградата ни от 15 000 лева. За първи път в Страх има толкова много красота, сексапил и разбира се чар на едно място. 3 в 1. Днес ще се почувствате като рибки в аквариум, но няма да плувате. Днес ще бъдете като краставички в таратор, но няма да бъдете нарязани. Днес ще ви се иска да повръщате, но ще се наложи да гълтате. Днес всяка една от вас ще разбере какво е чувството да си абсолютно безпомощна. Шегувате се! Това не е реално! Много интересно. Просто наистина. Всяка една от вас ще трябва да постави главата си в тази камера, която чудещо много прилича на средновековен уред за мъчение. За ваше щастие днес няма да ви обезглавяваме, напротив. Днес почти ще се отдавите. И то в пресно мляко. Готови ли сте да разберете каква е вашата задача? Да. Когато кажа старт, този аквариум ще започне да се пълни. Тогава започва да тече и вашето време. Вие ще трябва да се опитате да изпиете максимално количество от млякото преди то да ви залее. Колкото повече пиете, толкова повече време ще може да останете вътре. Когато вече не може да преглъщате, трябва да задържите дъха си. Защото целта е само една – да останете максимално дълго време в аквариума, който виждате. Когато вече не може да издържите на млякото или сметнете, че то ви е дошло прекалено много, трябва да пуснете знамецето, което ще се намира в ръката ви. Тогава времето за вашето участие спира да тече и агонията ви ще приключи. Двете от вас, които останат най-малко време вътре в нашия аквариум, или пък иначе казано млечен скафандър, ще се наложи да напуснат шоуто ни и ще се приберат обратно в къщи, където с мама и татко ще си допият мекцето. Другите 4 ще продължат напред. Сигурно се питате и коя ще започне първа. Да гледай мен. Да, number one. Добре. Чрез предварителен жребий избрахме човекът, който ще започне първи днешното изпитание. И в случаят това е Ирина. Не! Иринче, къде изчезна твоята усмивка? Тук си? Така ли? Добре. Кажи сега какво мислиш за млякото като цяло. Че ще ми дойде в повече. Така е. Обичаш ли мляко? Да, обаче не знам. А когато са обичам да се 40 литра? 40 литра са тук, сериозно? Да, само за теб. 40 литра вкусно. Ще останат 5. Ще го изпия цялото. Това е добре. Успех и дай едно добро наистина хубаво време. Мерси. Ирина, готова ли си? Не знам. Добре, започваме тогава. 3, 2, 1, старт! Пийте мляко до гора. Пий колкото се може повече. На едри глътки, големи. Как е млекцето? Пи, давай. Давай. Леле. Ирина, става все по-напечено за теб. Млякото надига нивото си. Факчето го дръж в ръката си. Оп. Пий повече. Давай, гълтай, няма време. В момента, в който вече не можеш да преглъшеш, поеми дъх и задръж максимално много. Това е състезание за време, направи всичко възможно. Ако искаш да е такова, пускай флага, момиче. Ужас. Продължавай да гълташ колкото можеш, Ирина. Гълтай колкото можеш. Ох, тя се изпил. Същото. Оле, страшно. Главата. Дръж главата. Оле. Когато решиш, пусни флагчето. Той тече. В момента е направо като Клеопатра. Край. Браво! Времето ти е точно 2 минути 35 секунди. Браво!